ръцете си държа едно истинско злато, а именно Демелис Титаниум вид V0. Нямам търпение да я отворим и да я тестваме. Вау! Цветът е разкошен като истинско злато. Комплекта съдържа и специална чантичка, която ще бъде много удобна за пътувания и за разнасяне по фотосесии и снимки. Първо ще заредим пресата с водичка, тъй като работи с пара, както повечето дами от вас знаят. В комплект има ето такова шишенце, което е много удобно. Ще я пусна на 210 градуса и нека да започнем. Отдавна не съм справила косата си с преса и съм забравила колко дебели трябва да бъдат кичурите. Ще пробвам след този... ето я и парата. Тази пара не е от изгарянето на косата ми, а от изпарението на водата. Косата е много мекичка и бляскава. Много съм доволна. За първи път толкова бързо оправям косата си. Супер гладичка, без нищо да стърчи. Просто е превъзходна. Какво мислите? Харесва ли ви? Използвали ли сте я? Напишете ми.